Вчера за поредна година новините за матурата по български език и литература звучаха повече като обществен скандал, отколкото като радостна вест за завършването на нов випуск. За хиляди ученици анулирани работи за преписване и използване на мобилни телефони, дисциплинарно наказание за квестор, профил на Пейо Яворов във Фейсбук, който подсказа темата и съмнение за търговия с отговори. Въпреки обичайните строги мерки и мобилизацията на цяла армия от квестори, секретната система за опазване на информацията отново се пропука. Камерите са за първият изпит над 4300, а квесторите общо са, може би, почти около 10 000. Иначе за пета поредна година, за да не изтече темата за матурата по български език и литература, тестът беше създаден в 5:30 часа сутринта в Просветното министерство. Хей, жалко за ранното ставане на министъра. Отиде на вятъра заедно с всички камери и квестори. А иначе всичко беше толкова добре подготвено за пета поредна година. От Министерство на образованието уверяват, че са взети всички мерки срещу изтичане на информация и срещу преписване. Не е сигурно! Всеки път едно и също румка. Стане ли време за матури, замирисва на златен скункс. Още откакто преди 5 години го връчихме на тогавашния министър Сергей Игнатов. Приемете този скункс да ви напомня за случилото се. А случилото се преди 5 години силно напомня на случилото се преди ден. Скандал с днешната матура по литература. Според информации в интернет, темата, която се падна днес, се е търгувала с нощи на черно за 600 лева. Добре, Дерумка, толкова време мина от тогава, защо новините звучат по същия начин? Нали уж тогава министърът обеща? Обещавате ли да не се случи за напред? Аз обещавам, че сега ще изловим всички и вероятно ще извадим канал, който действа от доста време. Нищо повече не мога да обещавам. Обаче в България, като хванеш един, след известно време ще се появат други. Обещавам, а явно за друга държава, не за България. Да не мислиш, че проблемите с матурите са само у нас? В Индия, например, самите родители намират начин как да подскажат на децата си. Ние обаче не сме в Индия, Румка. Имаме претенцията да живеем в Европейския съюз. Така е, Мария. Затова при нас методите за изтичане на информация са първи писък на технологията. Самия автор, който ще се падне още вечерта преди изпита, се свързва с зрелостниците във Фейсбук. Успех на всички. Дано сте ме научили добре. Гледам и не вярвам на ушите си. Български класици оживяват във Фейсбук. Имал профили предния ден на Иван Вазов и на Елин Пелин, които са си казали, няма да се паднем ние. Казали са си. Казали са. Ей, това се казва перфектна система за сигурност. Никой друг, освен самите класици от конспекта, нямат информация кой ще се падне. Новият образователен министър определено е привърженик на старите класически методи. Правим класиката, това, което е било правено до тук и се е оказало, че работи сравнително добре. Не знам дали за нещо, което предизвика скандал, всяка година може да се каже, че работи сравнително добре, но ако не е друго, то поне осигурява работа на вътрешното министерство. Образованието на излизане общини прехвърли на вас отговорността на МВР за установяването за течен. Да, комическа полиция ще разследва този случай и ще установиме какво всъщност се случва. Нищо особено. Случило се е това, което се случва всяка година. И всеки следващ министър уж взима мерки. Ето мнението на министър Танев от днес. Какви мерки ще вземе вашето министерство, не МВР? Всичките. Само не правете, ако вземат МВР-то и службите си знаят работата, какво се прави? МВР-то си знаят работата, но за лош късмет, провеждането на матурите не е част от нея. И само като един допълнителен штрих към ситуацията, ще ви споделим една информация, която получихме от наши зрители. Заради проблема с пребиваването на Софийската класическа гимназия в две сгради, за който неведнъж сме ви информирали, сред нейните зрелостници се е създал хаос и те не се знаели точно в коя сграда ще протече изпита им. В резултат на това, тяхната матура е започнала след 9 часа. Тоест повече от час след официалното и начало. Така в класическата гимназия най-вероятно вече са знаели темата, върху която ще се пише. С две думи, кашата е пълна, но за това не е виновно министерството. И да ви уверя, че министерството не продава матури, а създава знания. Виновен е Явор! Успех на всички, дано сте ме научили добре. Страсти не боли.
Дано сте ме научили добре.